Уникална къща в близко село до град Габрово, чисто нова, ремонтирана, 3 етажа с таванско помещение. Хол, трапезария и кухня на едно. Тук имаме директен достъп до огромна тераса, която ще ви покажа сега и после по-нататък в видеото. Продължаваме и в дясно от нас е банята, която е от топ клас. Душ кабина с пералня, бойлер, туалетна мивка. Отново от дясно имаме детска стая и срещу детската спалня е мастер бедрума, голям гардероб с огледало, лето светление, нощни шкафчета, отново достъп до терасата. Нека да се върнем в началото и да се качим към тавана. Още една голяма стая с достъп към тераса. Много хубава гледка. Тук си имаме беседка, която ще ви покажа след малко. Голям диван с лятна кухня, оборудвана с печка, мивка, хладилник. Всичко необходимо за един купон, парти, рожден ден, каквото прецените. Сега нека да дойдем в първия етаж, което отново е като складово помещение. В момента сме на двора зад къщата. Двор около декар и 500. Това е къщата. Имаме си оранжерия за любителите на домати, краставици или каквото искате да се сеете. Двора е много хубав и огромен, особено ако имате животни, е предостатъчен. Голямата тераса, масивна бетонна къща. Имате си място да си вкарате колата. Пътя, както ви казах, и просто едно перфектно място за вас и вашето семейство.